Неотдавна вие бяхте стипендиант за 2 месеца в световната столица на изкуствата. Как се стигна до вашето заминаване там и какво ви накара да изберете да се върнете тук, да продължите да рисувате тук? Това беше първият конкурс за художниците, които чрез конкурс да заминат за 2 месеца на специализация от СБХ и Фондация Свети Кирил и Методий. Аз се явих така, без големи надежди, защото общо взето преди това се изпращаха хора по решение на ръководството на Съюза. Имах шанс, не бях още и член на Съюза, заминах и видях колко всъщност сме отдалечени от сериозния поток на информация, на тенденции, на мислене и проблемите, които тук занимават художниците, са определени до голяма степен от вкусове на хора, които искат да запазят позиции, които са обслужвали не или други интереси, бих го нарекал и партийни дори, с риска да обида някой колега. И се оказва, че ние сме излъгани. Едно поколение на хора, които са заблуждавани много години за това към какво трябва да се стремат и на къде е пътя им. А и тук нещата, с които трябва един художник да се съобразява, са много, много повече. За да има някаква възможност въобще да работи и да оцелее. Ако може да избирате дали тук или на Запад да продължите да работите, какво бихте избрали? Аз мисля, че всеки човек, художник, който се занимава с изкуство, би предпочел да бъде там, защото там конкуренцията е много по-сериозна, възможностите са много по-големи и риска да се провалиш е много по-голям. Срива от пропадането от високо е много голям. Но пък това дава някакъв импулс, че давайки всичко от себе си, ако посветиш живота си на това нещо, има шанс да постигнеш нещо. Докато тук, в България, просто критериите са други. Не става дума само за пари, за невъзможността да се печели. За пари. Аз мисля, че отстоявам нещо. Не продавам картини. Мои картини няма в никоя галерия. Опитвам се и да показвам, макар че е страшно трудно да кажеш на един галерист, че не искаш да продаваш, искаш само да покажеш. Разговорът по-често приключва още с това заявление. Като показвате, има ли кой да види? Има ли кой тук да оцени и да забележи? Често това, което се показва в галерията, го знаят колегите, те идват на тази изложба, виждате и всъщност никой не я вижда, защото тия, които трябва да я видят, обикновено или нямат време, или не стига до тях информацията за една изложба. Може би сега просто момента е такъв и на хората ни има до изкуство. Ами да, аз ги разбирам хората и те са прави, но ми се струва, че след години може това поколение, което сега е съвсем младо, да ни обвини, че България не е оставила някакво наследство културно. Това е, което оставя една нация. След 100 години хората няма да се интересуват толкова кой е бил на власт, дали сини, червени, а ще кажат какво оставихте като наследство на тази нация, с която да се гордее и да не се чувства на някакво нисшо ниво спрямо останалия цивилизования свят. И това е най-обидното за българина, че той се чувства, при все, че знае много добре възможностите си, интелигентността си, знае, че е поставен в останалия свят на много ниско ниво. А не, че му липсва самочувствие. Българин има самочувствие, но то просто не може да бъде... Може би идва от това, че чужденците много високо пък оценяват и аплодират нашето изкуство. Защо се получава така, че по света женем успехи, а у нас не се получава? Ами именно там нещата много бързо стигат до целта. Тук като че ли минаваш през иглени уши. Тоест пространството тук е запълнено? Запълнено. Има хора с определени амбиции да запълнат възможност цялото пространство само със себе си пожизнено.
Това е невъзможно на Запад. Тоест, интереса към младите е по-голям. Нещо простичко сигурно е разковничето. Да, така е. Навън е така. Интересът, търсенето на нещо ново, не репродуцирането на една личност, която имитира себе си цял живот, а създаването на нещо ново. Този свят, който е затрупан там от информация, от неща, които са нови, различни, се търси непрестанно нещо, което да запълва с нови идеи това пространство, което е духовното и което е пространството на културата. Докато тук такъв стремеж, като че ли или е загубен, или не съществува реално. Ужасно тъжно. Ами тъжно е, да. В голяма степен хората, които тук биха могли да дадат много от себе си, именно за да запълнат такова пространство, те са абсолютно обезверени и отчаяни, не искат дори да работят. Днес дори разговарях с такъв колега мой, скулптор, който според мен би могъл да бъде от световна величина. Той е изправен пред проблема дали ще му изхвърлят скулпторите от ателието, защото не може да поеме наема, продава книги и така нататък, за да може да оцелее като буквално физически, да. Не става въпрос за забогатяване и така нататък. И той е абсолютно човек, който в един момент не вижда смисъл от това, което прави. Чувства се абсолютно излишен на това общество. Нормално е такъв човек да потърси път и навънка, след като тук той е нежелан едва ли не за това общество, е нормално да търси някакви пътища за оцеляване. А как ще ги накараме да се върнат талантливите ни хора някой ден? Няма ли да е късно? Ами, дано да не е късно. Искам ми се да вярвам, че не е късно и че има достатъчно хора в България, които са загрижени за това нещо и ще направят нещо, макар че аз лично също до голяма степен съм обезверен, че каквото и да се каже, от когото и да се каже, нещо ще се промени. Че някой ще направи нещо. Че някой ще задвижи нещата. Всички мислят, че наистина няма да се промени нищо, че никой няма да направи нещо. Те хора, които са отговорни за това нещо, просто няма да си мръднат пръста, както се казва. И всичко ще остане същото.